Сега, можете ли да насочите съзнанието си в пространството между очите си, в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството между очите си, в пространството? И така, можете ли да осъзнаете пространството между слепоочията си, в пространството? И сега, можете ли да усетите обема на пространството между слепоочията си, в пространството? И можете ли да осъзнаете пространството, което ноздрите ви заемат в пространството? И можете ли да усетите обема на пространството, което вътрешността на ноздрите ви заема в пространството? И сега, можете ли да осъзнаете пространството между езика и задната част на гърлото си, в пространството? И можете ли да усетите обема на пространството, което задната част на гърлото ви заема в пространството? И сега, можете ли да усетите енергията на пространството около ушите си, в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството отвъд ушите ви, в пространството? И можете ли да осъзнаете пространството под брадичката си, в пространството? И можете ли да усетите обема на пространството около врата си, в пространството? И сега,
Можете ли да усетите пространството отвъд гръдния си кош? Пространството. И можете ли да усетите енергията на пространството около гръдния си кош? Пространството. И сега, можете ли да осъзнаете обема на пространството около раменете си в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството отвъд раменете си в пространството? И сега, можете ли да осъзнаете пространството зад гърба си в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството отвъд гръбначния си стълб в пространството? И сега, можете ли да насочите съзнанието си в пространството между бедрата си, в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството, свързващо коленете ви в пространството? И сега, можете ли да усетите обема на пространството около долната част на краката ви в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството отвъд долната част на краката ви в пространството? И можете ли да осъзнаете пространството около цялото ви тяло в пространството? И можете ли да усетите енергията на пространството отвъд вашето тяло в пространството? И
сега, можете ли да осъзнаете пространството между тялото си и стените на стаята в пространството? И можете ли да усетите обема на пространството, което цялата стая заема в пространството? И сега, можете ли да усетите пространството, което цялото това пространство заема в пространството? И сега, време е да се превърнете в същност без тяло, в никой, нищо, никъде, в безвремието. Да се превърнете в чисто съзнание, да се превърнете в осъзнатост, в безкрайното поле от потенциали и да вложите енергията си в непознатото. И колкото по-дълго се реете в непознатото, толкова повече ще привличате към себе си един нов живот. Чисто и просто станете мисъл в тъмнината на безкрайността и разгърнете вашето внимание в нищото, в една същност без тяло, в безвремието. И ако вие, в качеството ви на квантов наблюдател, установите, че умът ви се връща към известното ви, към познатото, към хора, към неща или места в известната ви позната действителност, към вашето тяло, към вашата идентичност, към вашите емоции, към времето, към миналото или към предсказуемото бъдеще. Чисто и просто осъзнайте, че наблюдавате известното ви. И предайте съзнанието си отново на празнотата на възможностите. И се превърнете в същност без тяло. В никой, нищо, никъде, в
безвремието. Разгърнете се в нематериалното царство на квантовите потенциали. Колкото повече ставате осъзнатост във възможността, толкова повече сътворявате възможности в живота си. Останете присъстващи в настоящия момент. Сега, кое е онова първо убеждение или възприятие за вас и живота ви, което бихте искали да промените? И служи ли ви то, за да продължавате да вярвате и да го възприемате по този начин? Ако не, искам от вас да решите с такова твърдо намерение, че амплитудата на това решение да съдържа ниво на енергия, което е по-голямо от вградените в хардуера на мозъка ви програми и породените от емоциите пристрастявания в тялото ви. И да позволите на тялото си да реагира на един нов ум. И дайте шанс на избора да стане преживяване, което никога не ще забравите. И позволете на преживяването да сътвори емоция с такава енергия, че да пренапише програмите и да промени биологията ви. И излезте от състоянието си на покой и променете енергията си. Така че вашата биология да се промени от собствената ви енергия. Сега е времето да отдадете миналото отново на възможностите и да позволите безкрайното поле от възможности да разтвори миналото ви по начин, който е правилен за вас. Откажете се от него.
Сега, какво бихте искали да вярвате и възприемате за себе си и за живота си? И как бихте се чувствали от това? Хайде! Време е да преминете към ново състояние на съществото си и да позволите на тялото си да реагира на един нов ум. Да промените енергията си, като съчетаете ясно намерение с една приповдигната емоция. Така че материята да се издигне до един нов ум. И позволете изборът да носи амплитуда на енергията, която е по-голяма от всякакво ваше преживяване в миналото. И позволете на тялото си да бъде променено от съзнанието ви, от енергията ви. И да премине към ново състояние на съществуване. И да направи така, че този момент да ви дефинира. И да позволи тази преднамерена мисъл да стане така могъщо вътрешно преживяване, че да носи приповдигнатата енергия на емоцията, която да стане незабравим спомен. Като замени миналия спомен с нов в мозъка и тялото ви. Хайде, изпълнете се с мощ. Бъдете вдъхновени. Превърнете избора в решение, което никога не ще забравите. А сега дайте на тялото си вкуса на бъдещето, като му покажете как би се чувствало, ако вярва по този начин. И позволете на тялото си да реагира на един нов ум. И как бихте живели въз основа на това състояние на съществото си? Какви избори ще правите? Какво ще бъде поведението ви? Какви ще бъдат преживяванията ви в бъдещето ви? Как ще живеете? Как ще чувствате това? Как ще обичате? И позволете на безкрайните вълни на възможностите да се слеят в едно преживяване във вашия живот.
И можете ли да научите тялото си в емоционален план какво би било да е в това ново бъдеще? Хайде! Отворете сърцето си и повярвайте във възможностите си. Бъдете извисени. Влюбете се в мига и преживейте това бъдеще сега. И сега оставете сътвореното от вас на един по-висш ум, тъй като това, което мислите и преживявате в това царство на възможностите, ако наистина го изпитвате, ще се прояви по някое бъдеще време. От вълните на възможностите към частиците на действителността. От нематериалното към материалното. От мисъл към енергия в материя. И сега предайте новото си убеждение на полето на съзнанието, което вече знае как да организира резултата по такъв начин, че той да е най-добър за вас, засявайки семе във възможностите. Благословете това бъдеще със собствената си енергия. Това означава, че сте свързани с една нова съдба. Защото мястото, където вложите вниманието си, е и мястото, където влагате енергията си. Инвестирайте във вашето бъдеще и бъдете дефинирани от бъдещето си вместо от миналото си. Отворете сърцето си и позволете на тялото си да бъде задвижвано от вътрешното ви преживяване. И помнете, че каквото истински преживеете в непознатото и емоционално го прегърнете, то незабавно забавя честотата си като енергия в 3 измерения като материя. И сега се отпуснете и се предайте. И позволете това да се осъществи от един по-висш ум. По начин, който е най-добър за вас.
И сега вдигнете лявата си ръка и я поставете върху сърцето си. И искам от вас да благословите тялото си, за да се издигне то до един нов ум. Да благословите живота си, за да стане той продължение на ума ви. Да благословите бъдещето си, за да не бъде то никога миналото ви. Да благословите миналото си, за да се превърне то в мъдрост. Да благословите злочестините в живота си, за да ви инициират в израстване и за да видите скритият смисъл зад всички неща. Да благословите душата си, за да се събуди от този сън. И да благословите Божественото във вас, за да се задвижи у вас, за да се задвижи чрез вас и да се задвижи всичко около вас, за да ви покаже кауза в живота. И най-накрая искам от вас да благодарите за новия си живот, преди той да се е появил. Така че тялото ви, в качеството му на несъзнателния ви ум, да започне да преживява това бъдеще сега. Тъй като емоционалният подпис на благодарността означава, че събитието вече се е случило. Тъй като благодарността е върховното състояние на получаването. И просто запомнете това чувство. Върнете осъзнатостта си към едно ново тяло, към една нова околна среда и към едно изцяло ново време. И когато сте готови, можете да отворите очите си.